Аз се казвам госпожа Ахмед. От колко години работите като учител? От 22 години работя като учител. Колко деца ще постъпят първи клас тази година? 21. Колко момичета и колко момчета? 10 момичета и 11 момчета. Само вие ли ще учите? Не, след обяд ще има и друг учител. Какво правят първокласниците в училище първия ден? Първият учебен ден ги посрещаме с питка и мед. Организираме едно прекрасно тържество. След това влизаме в класната стая и провеждаме първият учебен час. В училище само ще чете и пишем ли? Не, в училище няма да четем само и да пишем. В училище ще рисуваме, ще играем, ще пеем. Имаме и други часове. Даже имаме часове и с ножичка. Бихте ли разказали за другите учебни предмети, които ще учим? Да, първият предмет е букварчето. С него учим буквичките. Другият е математиката. Там се учим да смятаме. По музика пеем песни и танцуваме понякога. По изобразително изкуство рисуваме. По технологии и предприемачество лежим с ножичката и изработваме интересни неща. Как постъпвате, когато не ви слушат децата? Когато не ме слушат, първо разговарям с тях. Искам да разбера защо не ме слушат, къде е проблема. Ако продължават, тогава вече се обаждам и говоря с родителите. Какво правите, когато някой ученик плаче? Когато някой плаче, успокоявам го, прегръщам го, за да се успокои и се опитвам да му помогна, за да не е тъжен, за да не плаче. Защо трябва да се пише домашните всеки ден? Домашните задължително трябва да се пишат всеки ден, защото един ученик, ако редовно не учи, ако редовно не си пише домашните, няма да бъде успешен ученик. Училище разрешение да носи любима играчка и с нея да си играем час. Любима играчка в час, първи клас, не е разрешено. С играчките ще си играете вкъщи. Вече играта се заменя с учене. Като детската градина? Не, като детската градина не празнуваме. Когато някое дете има рожден ден, носи такива бонбони, чепи своите съученици и така отбелязваме денето. Вашата класна стая. Имате правила в вашата класна стая? Разбира се, че имаме правила. Във всяка класна стая има правила. Ще ни обясните ли какво наричаме природата? Природа. Разбира се, че ще обясня. Природа е всичко, което ни заобикаля и не е направено от човека. Разделяме я на два вида. Жива природа и нежива природа. Живата природа, това са растенията, животните и човека, а неживата природа, слънцето, въздухът, водата, скалите. Какво е това екология? Екология. Като чуем думичката екология, понякога се стряскаме и си мислим, че означава нещо много сложно, но не. Екологията е наука, която ни учи как да живеем заедно с природата, с заобикалящият ни свят. Да? Защо трябва да събираме отпадъците разделно? Ами така ние помагаме на природата и ги използваме повторно.
рециклиране? Ще ни обясните ли? Рециклиране. Рециклиране означава да използваме отново някои неща. А къде се прави рециклирането? На точно определени места се прави рециклирането. Кой отговаря за чистотата на класната стая? За чистотата на класната стая отговаряме всички ние. Учениците, аз, също така и гледата, но най-вече учениците. Стараем се да не замърсяваме много класната стая. Използваме кошчето за отпадъци, а не ги пускаме на земята.